За мен е важно, че и това, което днеска ви съобщавам като мерки в културата, е важно за целия сектор и дава една по-устойчива надежда, че културата и изкуствата ще се измъкнат от тази колака, наречена коронавирус, което означава, че всички ние ще се измъкнем, защото духа на нацията е изключително важен.